Добър ден! Здрасти! Добър ден! Здрасти! Здрасти! Вадите тетрадката по един бял лист, искам да видя какво ще ми нарисувате сега. Готови ли сте? 90 минути бързо свършва матча и край. 0-0, край, няма. Не рисуваш, пишат двойка и няма да миниш. По бързата процедура. Явай ти, бе, майсторе. Готов ли си? Да. О, тук той е Пикасо, тук е работа. 2-1. Я ми обясни какво е това тук сега. Футболен стадион. Футболен стадион. И кои играят тук на този футболен стадион? България и забрави, не знам. И Германия. 2-1. Щом се написал тук 2-1, значи България и Германия. Нали? Така. А тук той кой е? Ти. Аз съм тук, нали? Да. Това виждате, аз съм тук фаул. Тук виж как е направено тук с... Оп! Цената е на не повече от 7 метра и половина. Стоичков. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков! И това е един. Ето, че и Бодо Илфер бе принуден да капитулира. Световният шампион е на колене. Поставен на колене там от състава на България. България е на полуфинал на световно първенство по футбол. Радвайте се, българи! Стоичков, гол! Стоичков, гол! Пътят винаги ме е бил нагоре-надолу. Затова винаги харесвам и номер 8. Номер 8 е за мен едно щастливо число, защото то няма край. То никога не свършва. Някога си горе, някога си долу, но винаги ми дава късмет. Като дете с най-голямо удоволствие съм наблюдавал за мен най-големия филм в България, за действителността на България. Какво е? Всичко е любов. Нали, с този кумир, който ми е до ден днешен, Иван Иванов, на мен много неща в моята кариера ми помогна. Салко! Успях да вникна още като дете какво е да воюваш. И аз воювам. Чест и почитание, същия съм, малко по-старя. Здрасти, Ранков. Това е историята на българското кино. Така. Това е моя идол. А това е Христо Стоичков, мой приятел. Вика, аз го запомних с филма. Какво ще идеш, вика, моето момчето? Нема ден, защото нема леп. Нема леп? Нема леп, малък. Циганчета, да. Нямам леп. Когато му погледнах за първи път изражението на неговото лице, когато му трепериш из кулата и когато с най-големия му приятел във филма той намери сили да му удари един токат, както ние му викаме Поповев или Шамар, и да му покаже, че това е правилният път в живота. Тогава показва, че той е лидер. Гледал съм го и винаги съм се стремял да бъда като твоя характер. Затова те харесат. Затова ти си мой идол. Лидерството, то се носи, като че ли човек го носи това нещо. Ражда се с него. Ражда се, вероятно. Вероятно се ражда с него. На мен ми е приятно, че ти си ме запомнил. Как няма да запомняваш човек? Най-тежко минава неделята. Аз като гледам телевизия най-много ми се бяга. Като вземат да пеят и да танцуват, разпалвам се и искам да бягам. И вика, бягам и бягам. Обаче бягам.
колкото ще да е. Бягам. Ама докато ме хванат, съм свободен. Ето, буквите са същите и така си ги спомням. Егей. Его моеча, его. Кога минаха тия години, бе, да е? Но се връщам в тези години като дете. Ходих на мачовете и винаги чаках да излезнат футболистите. Да ги видя с мокри коси. Така, как ще ги приемат хората, как им ръкопляскаха след мачовете. И като всяко дете си казах, сигурно и аз един ден и аз така мога да излизам от съблекалните хора, да ме чакат, да ме поздравят, да ми ръкопляскат. Това е една мечта, детска мечта, което във времето само сме си мечтали да го постигнем. Я от тук, бе! Какво правиш, бе? Левичар ли? Лявото плече е на дядо плече. Това ми е първият треньор, Бати Огнян. Той ме откри направо на улицата. Това е моят кум, Наско Узунов. Това е моят втори треньор в моята кариера, Бати Сава. Ще ме роста, ще ме закуска обед и вечер, по 3 пъти на ден. Да има първо, второ и трети. А това е моят идол от детството ми. Петър Зехтински. Това са ми хората, които са ми дали А и Б в футбола. Когато бех треньор на Марица, закъсахме по едно време и му звъннах и ми викам: Ице, нямаме обувки. Донеси 2 сака, 40 чифта обувки, ма бяха надписани Суберсарета, Бегеригистайн, помна ги още като ден днешен. Значи само Ицо може да направи такива неща. Това игрище съществува, когато и аз не се помна, като бебе. Ицо израсна тука, Ицо гонеше топките. Моята позиция беше тук отзад. И да се закача. Тогава... Това беше моят периметър тук. И това черното, къде виждате, това беше... Питаха ма, вика, бе, не си ли на училище днеска? Викам, бе, учителката болна, бе, няма училище днеска. И тя си е тука. Ето тук в един ден дойде Бати Огнянин, стоеше тук отстрани и ми каза: бе, момче, искаш ли да играеш в футбол? Не знам, сигурно си ме харесал от тогава, не знам. Ти се набиваш на очи, как няма да хареса. Гледам децата играят и първото учение, че гледам, че най-активният, най-идейният и най-добрият беше той. И веднага го извиках и му казах: викам, искаш ли? Той даже още не бе казал: искаш ли треньор по футбол? Искам. И почна и край. Това беше. С една приказка. Така се разбрахме от първия ден до днеска. А това зад мен, каквото виждате, тази руина, беше моята първа съблекална. Тук дойдох 75-та година. От тук започна моя път като футболист. Тук след тренировка навкарваше и Бати Оги в басейна. Ако не се лъжа, Бати Оги, тук беше една висилка, или там беше в дъното тази висилка. Там вдясно. Да. Висехме на... Задължително висеха да пораснат. Да пораснем. За едно момиче какво правих? Дневник да изгориш, да те фанат полицията. Но вас във фанаха, мен не можаха. 3 дневника. Не съм такова. Поправил съм един път. Няма поправки. Директно с малко от една работа и няма. Учителката какво е правих? Чантата бях като четвъртък пазара в Пловдив. Е така, вътре в чантата. Бележници, бележки, кое имаш и... Директно. Иначе нямаше минаване. Първото ми училище, Пловдив. Това е нашия девиз. Виж девиза. И в спорта, и в игрите, ние сме най-добрите. Така сме го измислили ние. Тук най-не обичах да влизаме тук в тази. Компютър, интернет, вътре.
Ма мориха много тук. Тук беше павилончето. Тук бузичка, лимонадка и баничка. Тук беше работа. Тук так. Тук нашия павилион беше, бе. Ти се пререждал. Тук отпред, бе, как бе, няма... При мен няма ханта-манта, бе. Същи работи, бе. Тук. Чукмеджията така беше. Тук имаш чукмеджата. Тук писалки си слагаме. Нещо. 40 години си минали за цяло. Ти можеш да представиш, че има надписи от това време. Виж ми, обичам те слънце, и аз те обичам повече. Виж кое е? Тук къде седеш? Къде? Последната дупка на кавала, къде е? Тук този предмет беше много такова, много силен предмет, аз там много заедно. Жив, здрав. Гордея се с тебе. Ти го знаеш. И какво да правим? Ето, вижте. Ето. И Христо Стоичков и Никола Йонков Апцаров. Еге. Това са тук. Истината за живота. Христо Стоичков. Его, бе, тук е му, бе. Байка! Симеонов! Ела, мама, ела. Я да видиш оценки. Христо Стоичков. И почваш ги. 6. Не, дай по-добър, на тройките да, аз ги винаги. 3, 6. 4 по трудо. И сърцете е сръчен. Трудовак, баткота, трудовак. После да не кажеш, че не съм бил ученик, бе. Един от моменти, тежки моменти в детството ми, е когато ми съобщиха на няколко футболиста, че повече няма да играем в Марица Пловдив. Просто не обявиха за неперспективни футболисти. Само, че някой дете да му вземеш една филия намазана с солио и с червен пипер и да му вземеш следобедната закуска. Това така се казваше по това време. Особено има един епизод в този филм, когато премина реката, когато беше мокър и беше студен. Това беше, може би, един така от критичните моменти във филма, като или ще бъдеш, или да не бъдеш. Един следобед с една кома закараха по Хармали. И майка му баща ме викат, ти му ставаш настойник тук, бей го трепил, който иска и да завърши средно образование. Нас това не интересува. Обаче ме интересува повече като футболиста, нали? Сянка, що не остави? Защото няма сянка. Ще направим сянка. Пораснал си да имам, бе, а? Къде е баца? Баца, вътре сега се кара, аз нямам кой те е направил футболист. Викам, това не е чекия да го направиш. Да. Той трябва да има дарба малко. Абе, колко е часа, бе? Ти как е мислиш тази работа, бе? Не те ли е срам, бе? Тук те чакаме 100 души 2 часа да късне. Вчера те чакаме закъснение. Ти птен си такова, бе. Птен си отпуснал ти, бе. Объркал, това да не ти е Барселона да се объркаш. Харма ни прики тук. Дойда едни там да ме питат за тебе, бе. Ти ли научи Христо Стоичков да псува? Викам, това е техника. Това не може да го учиш човек, да го хванеш от пътя, това не е да му го навреш Той трябва да ти да отвътре така, отвътре. Това е... Като тръгне съдията към него, той му вика, кой вика? Но? Но мамата. Има ли мамата? Айде картона. И викам, Вице, трябва да смениш политиката. Какво да прави бая Донко? Викам, на Леле ги псови, на Кака. Да се чудят да има тя. Качак! Качак! Я ние си седнем тук четиримата, той да ни обяснява там. Ей, няма промяна, бе. Всичко същото, бе. И дъската същата. Калорифера е същия. Това е вярно, бе. Това е история. Значи това ако го пуснем на търг. Антика. Нищо не беше. Никаква промяна няма. Аз се тучка. Това беше моята
Моето обяснение. Аз винаги до вратата, защото като ме подгониха първи бягах тук от вратата. Малко грубо се отнасях с него, даже и с бой, нали. Не съм бил побойник, че да го бия така щяло и нещяло, аз го бия го възпитателно, да може да влезе в правилния път. Той си имаше качества като футболист, и за това, че аз съм го шемаросал, че той там е станал футболист. Той, ако няма качества, ти вземе един дърводелец, го бие на ден, ако искаш с по цял ден, па няма сега нищо от него. Важното да се го има това, ако той го има отвътре в него. Той имаше хъст, той има спортна злоба. Той умираше на терена да даде всичко това, което го има. И даже когато отиде в Барселона, няма да брал думите и вика: тренер, добре, че си ме бил на времето. Защото отиде там в Барселона е 6 педи хляба, белия хляб. 6 педи. Не е тук коматчето в България. Бяхме по-добри футболисти от него, а ние го видя треньор. Радвам се, че намерихме момент да се Нас не можа да види. Вижте, всеки има някъде, къде е по-добър. Хубаво, че се намира. Виж какво, ти имаш много големи възможности. Ти също. То бек. Къде отидаха от тренера, като ги имахме тия възможности? Къде отидоха? Няма що да бъде. Възможности, дето е бил, рано или късно го видяха и си го взеха и си отиде. Не останаха нещата съвсем други. Но тази съблекала не тръгна. Нали? Не искам нищо против Марица. Но Марица, да ти кажа, тебе да освобия като не е перспективен там. Тебе те изгоня като мръсто коти там. И ние тук те вземахме, т.е. аз съм главния вина, и да правите леко и летиш и така нататък. На мен ме боли, защо ти, когато беше тук 3 години, никой не дойде да те види тук и да ти каже: Висо, как си бе, какво правиш, що правиш така? Никой. Когато се навеше големия Стоичков, тогава се намесиха еди кои си. Когато се на-голям, всеки се слага. Всеки. Той го направи, а не го правил. Направите е тук е това колектив в Хармони, тия момчета и други, които ги няма, и ти от тук отиде в големия футбол. Това е скромният склад на ЦСКА, от как се играе футбол на Народна армия. Всички, които са минали в този клуб, са тук в тази стая. Под тази работа на последния ми матч с националния отбор на България, двамата треньори, където съм имал най-големите успехи при тях, Димитър Пенев и Йохан Кроев. Това е Георги Димитров, Джеки така наречения, където му взех мисълта още първи ден, като влезнах в съблекалната на ЦСКА. Тук е Лъчезар Танев, вижте го тук с Мустак. С влизането с една близо до мен на местото на Георги Димитров, на капитана на отбора. И си спомням, че Джеки влезна по-късно. Така, кой си ти, бе? Какво правиш тук? Така, аз съм Стоичков. Чувствата ни към него са като, знаете, като в любовта, като още от първия поглед мога да уважаваш един човек или да не го уважаваш, ставате симпатичен или не. Да дойдеш от провинцията, да влезеш в съблекалната на ЦСКА не е лесно. Но те ме приеха като един от тях. Той показа това още от първите дни, че е едно момче решено на всичко. В моята кариера дойде и кулминацията да играем в финал на Купа България. Беше 19 юни. Манол Манолов гласува доверие да бъда титуляр. И ми попита: можеш ли да играеш срещу Наско Сираков?
им водеше футболист в Левски, в националния отбор. И аз му казах да. Аз съм в ЦСКА и трябва да защитавам ЦСКА. ЦСКА игра добре, победихме Левски 2-1 на финала. Празнувахме вечерта, всичко така беше приятно. И на другия ден ни съобщиха, че ЦСКА го разформироват, Левски го разформироват, че наказват футболисти, наказват треньори. В един момент чувам и моето име, че аз съм наказан за винаги. Знаете, на едно дете, момче на 20 години, какво му минава през главата? Какво направих аз, да бъде изключен от футбол? За едно блъскане или за едно избутване? В съблекалната беше изключителна тишина. Всички бяхме стреснати, оплашени. Оплашени ти да не си следващия, да не преразгледат наново нещата. Като че ли всеки се беше дръпнал в себе си. Ицо дори съм сигурен, че не проумяваше. Беше като в шок. Той гледаше в една точка, малко очите му навлажнени, нямаше някаква реакция. Шокирани бяхме всички. Така аз го преживях много трудно, тъй като от тук нататък какво правя? Само 4-5 месеца в ЦСКА и повече футбол няма да играем. Не сме си давали сметка, че живеем в една държава, в която с едно решение могат да решат съдбата на един човек за цял живот. И такива решения явно можеха да се взимат само в комунистическите държави. Като се замисли сега човек, че един играч, който още не се беше развил на 100%, но явно показваше изключителни качества, можеше да се замине така от футбола и сега кой знае къде щеше да бъде без да... И кой знае, може би имало и други такива случаи в футбола, но Господ го е пазил Христо и му е дал шанса да играе след това и да стане световна звезда. Спомням си в деня, който Димитър Пенев ми каза: загрявай, влизаш да играеш. Усетих, че очите ми се напълват със сълзи. Искам да ти споделя нещо, кой много те харесваш. Почина вече. Жоро Соколов. Соколето. За него казваха, че е най-голямата дарба на българския футбол. Най-голямата. Много те харесваш. Говорили сме си с него? Аз съм говорил много пъти с него. И той само казваше едно: мен ме развалиха моите приятели. И много мои футболисти, много колеги мои са минали по този път, нали, и са завършили там, където завършват. Нали. Аз никой не съм го крил. Аз започнах да пия, започнах да пуша. Нали, вечер не спях, насам-натам, като младежките години. Това е нормално. И в един ден аз казвам: или ще ставам футболист, или спирам. Аз решавам, че моята съдба в моя живот ще бъде футбол. Аз друго не мога да правя. Аз имах две неща в живота. Или да стана бандит, или да съм футболист. И аз избрах да съм футболист. Когато излизах тук на терена, винаги стъпвах с левия крак. Най-красивите ми голови са на тая врата.
Когато погледнеш след вкаран гол всичките хора, които са тук на стадиона, един поздрав за тях, естествено се чувстваш горд, че си минал през този стадион. Още един път добре дошъл в музея на спортната слава, за който ти имаш също много голям дял. Това са обувките на Христо Стоичков, които вкара 4 гола на Левски. Пазиме си ги, много редко ги изнасяме. Те са автентични, даже отдолу има и това. От терена. Това се го пази. Това си е... Точно така. Това е история, бацаше. Това е история. За мен винаги ще остане един от тези мачове, които успях да вкарам 4 гола на вечния съперник в Левски. Времето, когато мина, викам на другия мач, като игра с Левски, ще излиза с номер 4. Даже не се замислих. И никой не знаеше защо. Но имаше някой, който вика: защо играеш с номер 4? Защото вкарах 4 гола на Левски. Но в времето национален отбор на България никой не се е делял на ЦСКА Левски. Когато излизахме, ние излизахме да играем за наш интерес, за наш престиж и да представим България. Сте ми живи и здрави. Благодаря за 94-та година. Докараха го. Едно мишле с едни криви крачета. Рита като Дило по тренировките. Ама Рита като магаре. В национален отбор. При Белгия. Първи мач на национален отбор, притеснение. Всички загряват с зелени гъщета, аз знаех с червени. Помниш ли така? Какво ти бях казал? Само на мен да я подаваш. Ако искаш да играеш, вика само на мен да я подаваш. Дигай главата и сега, че не е имало друга такива да му кажа. Почва матча с Белгия, един фал отляво. Как е центрира? Батенаско се появи от нищото. Пфав-мав, всичко айде вътре много. Аз карах гола и Лъчо, той стана герой, че е бил центрирал на топ. И от тогава, като почнаха да го хвалят, ето тук ми е дошло и било майката само за Стоичков да слуша. Взема една гьосторица. Винаги съм искал да играя, тъй като това е изкуство. Както при нас. Викам, не мога ли измисли една сценичка така и за мен, нещо да съм някой, нещо малко по-различно от това, което съм. Така да се запомня. Всички казват, че съм обиждал съдиите. Аз само съм им казвал само толкова, нищо повече. Моля, посрещете най-големия истинския Христо Стоичков! Give me five. Как си, Майна? Младите яйце, много добре. Радвам се.
че ти точно ще водиш тая церемония. Пожелавам ви успех и напред с ливачката! И знаеш какво кирме, като бях тук на тренер на национален отбор, аз всяка седмица ходих по едно по две представления, вичу. Аз ми текат сълзите от кеф. Отиваме с национален отбор, беше тренер Боян Ангелов. 9-ти ред. Сме седнали пред нас мъж и жена. Пълен, нали, салона пълен, мъж и жена баш пред мен се падат. И по едно време един прожектор освети такъв към нас, към... Сега пама дават това... Театър отидах. Пама такова. И се гледам и по едно време тази жената рипна. Вика, чамта ми откам, като го фанах това за врата, викам, стой тук, пич. Вика, Вицо, вика, това от театъра. Бе, къв театър? Викам, стой тук, бе. Никога няма да го забравя това. Васко, лесно ли е, бе, мамата? И едно време се опитах да го свирам, но те мущуци нагоре, надолу, майките. Ай ли ще научи? Аз много лесно го така, като го фана, не знаеш, цяла трябва да го пълна така хубаво. Чакай да го включим. Аз съм от тази страна само, че аз съм... И той е Чарли Чаплин, така. Нали? Тук наблюдавай, тук тези работи. Тези работи е важно. Не е тази, как се търка тази... Тук е тази работа. Като ливачката. Един от най-големите мачи, които сме имали с... Да обърнеш Германия 2-0. 2-0, не. На столното понесло поведаха 1-0, бихме ги 2-1. Тук ги поставяме 2-0, та ги бихме 3-2. Преди мача ги базикахте, нали? Бех там. Нещо се пребледнели това, но... Аха. И се ядосва вратаря. Какво се ядосваш, бе, началник? Погледни го крилека. Ще погледни, виж, първи път погледна на тази страна, като ще се фърли от другата, паш му отбита. Стоичков. Ево, бе, къде бе? Чакай, бе. Виж, че се ядосва, гледай го. Подай го, човек. И тази топката признава ти. А тук това е третия гол. Ето, това е третия гол. Това е с Франция в национал. Той имаше големи двубои. Тогава са 4 точки, не можахме да се класираме. Мисля, преди дъската, какво си мисли? Нищо, викам, ще се я вкарам. Да. Ма той знае там муха къде ще я бия и види пред мен и вика, ще я фана. Викам, да я сега. Суби са фондово ли? Това е последният голям матч на това поколение. Аз гадах и преди матча. Нас са освободили руснаците на 9 септември. Ние ще ги освободим на 10. И ги освободихме да не мислят за другия матч. Ние отиваме в Русия на последния матч, аз стоях по джапанки. Дъжд валеше, отивах по джапанки, да не си цапам обувки. Отидах на екскурзия да видя Москва, защото е много красиво в Москва. Той имаше ужасяващ глад и стръв за игра и да побеждава. С това, според мен, се раждаш. Това не мога да ти дойде да го добиеш. Раждаш се с това нещо. Аз него не съм го видял никога да тича към флагчето на корнера. Той винаги забиваше към вратата. Той си вярваше на 20 години, ще играе в най-големия отбор на света. И в неговото съзнание това никога не е подлежало на коментар.
И точно затова хората като казват, че човек е голям толкова колкото са големи мечтите му, той в пълния смисъл на думата това определение е за него. Barcelona y el CSKA de Sofía habían jugado una eliminatoria de Copa de Europa, que el Barcelona ganó aquí 4-2 y Cristo hizo 2 goles y luego se jugó el partido de vuelta, quedó 2-1 y Cristo hizo un gol y al regreso en el avión me acuerdo que yo hablé con Johan, el regreso de Bulgaria, y le dije, bueno, ¿qué te parece este 8? Que es un jugador potente, rápido, con espíritu. It was a type-like player that we were looking for. At that time, Catalunya had a lot of possibilities, but we needed a player with a character, with speed, with emotions. Because if you create a team, it's not enough just a player. I mean, the team is a lot of different people, different kind of people. And one of the important things is a good heart and emotion. Аз стоя в Барселона с мисълта, че аз ще съм най-добрия. Ако не съм бил добър, едва ли Йохан Кройф ще да ме забележи и ще да ме вземе в Барселона. Едва ли Барселона ще да плати толкова милиони долари да ме вземат. Макар че в съблекалната на Барселона бяха изключителни футболисти. Nosotros, que ya llevábamos bastantes años en el vestuario del Barça, pues vimos entrar a un jugador joven con mucho temperamento y que enseguida se hizo el dueño, en muy poco tiempo, el dueño del vestuario, ¿no? Porque... Това е шкафчето, където съм бил в продължение на много години. Ето вижте, тук всеки футболист, който е играл в Барселона и който е събличал в това шкафче, опише името. Много важно беше първите ми няколко минути преди да излезна на стадиона. Нали, вече като съм готов с екипировка, с работи, сядах, нали, просто няколко секунди, просто ми минаваше всичко през главата, какво трябва да се направи, какво трябва да се работи на стадиона. Ставах и излизах. Преди да излезем на стадиона, винаги минавахме тук през това место, тъй като за нас е много свещено. Tingueu pietat. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Preguem. Pero yo recuerdo particularmente siempre el primer día que vi jugar a Hristo Stoichkov. Era en un torneo que organiza siempre el Barcelona, el torneo Joan Gamper, que él se presentó a la afición del Barcelona. Aquel día marcó 2 goles, aquel día yo le decía a mi hijo, este es el hombre orquesta. Él saca la pelota de la defensa y remata y mete el gol. O sea que por lo tanto, desde el primer momento me convertí en un gran admirador, en un fan de Hristo Stoichkov por este modo suyo de jugar que combina lo que es el temperamento, la garra, el físico con esta calidad técnica que está al alcance de muy pocos. Un gran jugador, con un gran temperamento, cuando marcaba un gol eran goles espectaculares, siempre luchaba, quería ganar, era un ganador nato. Исках да победя. Исках да съм най-добри. Просто аз исках след всеки гол да има още един, и още един, и още един. Yo creo que la historia del fútbol hay muchísimos ejemplos, ¿no? Y cada uno es diferente. Pero nunca ha reunido tanto talento con tanto carácter. I always said mala leche, which means that he
could use a lot of things from the inside. It's more emotional from the inside that he say, okay, I just go one step further than the other people. He could give something more than 100%. I mean, normally 100% is maximum. But I don't know, he had something like 5 or 6% somewhere else. And it came out when he was very angry, emotional. And that was a very good thing, because with him, I used him a lot of times as an example for the others. Not only on the field as a player, but off the field as a person too. И аз още от първия мач така усетих, нали, тази енергия на отбора. И им казах, че тази година ще бъдем шампиони. И играхме тук с Валенсия, победихме 3-1, отидахме в Бетис, също победихме 3-2. Дойдохме тук, също победихме. Петия мач загубихме 2-1 от Атлетико Мадрид. Това се разплаках за първи път в Съблекал. Че сме загубили от Атлетико Мадрид. И Йохан ми вика, бе, що плачеш? Викам, бе, що? Защото загубихме днес. Мен ме е тежко, аз като загуба. Ма яд много. We had a lot of explosions. We've always been friends. And that's what a lot of people probably don't understand. When they read the paper, they say, a big argument between Cruyff and Stoichkov. They think we are fighting. No, not at all. We've got different jobs. My job is to control him, and he is here. And then the explosion comes. And as soon as the explosion is gone, it's over, and we just continue. Because we've never been enemies, never. Well, there was one moment where the emotions were high up, is when Christo stepped on the foot of the referee. Първи голям маят, 100 000 човека на стадиона. Напрежението беше малко повече. И стана каквото стана. Фаулираха, ама съдията ни даде фаул. Йохан Кройф стана. Почна да се разправя с съдията. Съдията му показва жълт картон, аз дръпнах съдията. Нещо ми проговори, както ми проговори, така го настъпах и стана работа. And then Christo comes out as a real Christo, which means that it was not correct, it was not honest, so I do something. I had to be angry, but when I turned around, I laughed. So. Но не съжалявам, тъй като за какво съжалявам? Настъпал съм го, защото съм искал да съм аз. Това вече е патент с моето настъпване. Почти всички съдии вече трябва да се съобразяват, че Барселона трябва да е Барселона, не е някой второстепенен отбор. Знаем, че ние сме Барселона и ние трябва да побеждаваме. He defended the whole Catalonia, the whole club, the whole everybody, with his reaction, and that's why they liked him. Because, like once again, it's not words, it's not explanation, it's a reaction, and the people a lot of times will understand reaction. There was one of the details where maybe the people understood why you needed him. Йохан успя да извлече най-доброто от моите качества. И аз винаги ще му бъда благодарен, тъй като чужденец задължава се толкова много години в Барселона с един и същи номер. Не е лесно. Не е lесно. Lógicamente, un jugador del estilo de Stoichkov, para todos nosotros, para los aficionados, fue un regalo de Dios.
тримата треньори направиха най-големия концерт на този стадион. Над 200 000 човека имаше на концерта. След концерта, когато бяхме на една маса, естествено, знае, че винаги има закачки. Тримата са от различни отбори. Павароти вика Христо. И ела в Ювентус, ела в Торино да видиш какъв град, какъв отбор. Аз съм и от Ювентус. По-голям отбор от този няма. Намеш съм Працо Доминго, Христов, Мадрид, уникално, Реал Мадрид, царски клуб, не знам си. Обаче в крайна сметка, камък стезиме место, когато стана Джузеп Кария, така, приятели мои, той не може да напусне Барселона, защото Барселона има два цвята. Червено и синьо, това, което е небето и кръвта, което е свързано с човечеството. И това е 1992 година, където победихме Сандория с 1-0. Това е оригиналната купа. 1992 година е една от най-щастливите години в историята на футбол Барселона, тъй като за първи път Барселона стана европейски шампион след такава голяма история. Пътя, който извървяхме да стигнем до Ембли, не беше много лесен. Когато пристигна вече отбора в Лондон, ние бяхме уверени, че ще спечелим тази купа. Просто когато се погледнахме така лице в лице, казваме, трябва да сме шампиони. До тук докарахме, трябва да сме шампиони. 111 минута Куман, когато отбеляза гола. Просто беше много щастлив момент. От радост, може би съм и легнал така на тривата. Никъде не излизам в кадри. Но кулминацията на всичко това беше, когато седнах на централната трибуна, дигнах купата, прегърнах и казах, да, вече También tengo un recuerdo fuera del campo, cuando fuimos campeones de Europa, él y yo salimos a dar un paseo después de la cena. Entonces él me comentaba que era el primer jugador búlgaro que conseguía una Champions y estaba muy orgulloso por ello. Когато пристигнахме на аерогарата, може би един час не можеше да излезем от самолета, да стигнем до автобуса. Но след тръгването от аерогарата, стигнем до центъра, беше още по-опасно. Просто беше гледката неописуема. Да видиш хора радостни, има хора, които плачат от радост. Накарахме хората да излезнат така с най-така голямо сърце, с най-голямата обич. Затова и от този ден, може би, прекръстиха наш отбор Dream Team. И до днес ще остана Dream Team. ¿Salen goles? Sí. ¿Cuál más tienes este aquí? ¿Este qué es? Гол 100. Това е 100-ният ми гол с Манчестър Юнайтед. Барселона Манчестър Юнайтед. Матеване, много ми е голям кеф, че днеска гледам и тези работи и сега. Спомените, значи, времето минава, спомена остава. Нали, това е същественото в нашия живот. Аз съм живея с тези спомени. Нали. И винаги съм му казал това в моя живот и така и с приятели и работи. И тя жена ми много пъти вика, стига си говоря глупост. Нали. Който и да ме пита, за мен, жена ми е човека, който най-много направи за моята кариера. Най-много. Трябва да обичаш човек. И такъв какъвто е. И да не се опитваш да го промениш. Никога не съм се стремила да променям Христо. Мен ма канат на милион неща. Ти до мен.
Ама не ми е удобно. Не бе ти до мен. Аз съм 50%, ти си другите 50%. Защото без тебе аз нямаше да имам деца, без тебе аз нямаше да имам семейство, без тебе аз нямаше моите деца да знаят по 6 езика. А ти, тати, къде ще ходиш с мама и с тати? На самолет? Испания. В Испания. И с какво ще ходиш там, бе, тати? С какво ще ходиш ти до там? Тия. С тия панталонки? Чакай малко, туфото. Бупа? Кому татинка? Не ме познавам. Не ще плашиш, бе. Оля? Оля! Две момичета имам. Едната също като майка си, другата също като баща си. Не прощавам на никому. Хората викат, че много си приличаме, защото по характер, като се ядосваме, не да седнем да мислим какво сме направили, оле, сега какво става, направо се караме и се обръщаме и ние си знаем двамата. Той в Барселона си е известен, нали, като най-бойния, с много така силен характер и това на мен ми беше интересно, защото все като излезнахме, сега какво ще се случи, какво ще стане. Той баща ми много често не идваше да ни взима, защото аз малко бях много луда и го беше малко срам. Ама като идваше да ни взима, винаги там всичките отиваха към него и децата в моя клас винаги искаха да се снимат с него. И беше, нали, малко за мен като шокиращо, защото викам, добре де, баща ми идва ме взема от училище. Не съм го виждал от една седмица. Защо всички се надпреварват и бягат и отиват към него? Аз просто не можех да го разбера. Не обичам, нали, да се изявявам медийно. Никога не съм обичала. Защото мисля, че нашия личен живот не е нужно да е за консумация такава публична. Той си е нашия. И винаги сме се стремяли, нали, да се опазим от жълта преса, което тук в България не се получава, но няма значение. Тя завистта няма никога да ги остави тях. Омразата никога няма да ги остави тях. Защото ако не пишат за мен, той не може да напише 3 реда. Защото той е глупав. Той ако ни съчти нещо лъжливо, да излъжи хората, да излъжи народа, защо не питаш тези хора, що има тази злоба? Аз какво злоба имам? Някой да мразя някой в България? Не. Може би и той дава поводи. Някой път за полемики около него, за дискусии, но просто той е един гений в футбола и е нормално като всеки гений да е малко луд. Ице, лесна от твоята мама. Направи го така рошо. Значи не съм видяла как трябва да пречеса. Ето го, гледай го, бе. Батицо! Стоичков! Обърни се да гледат веднага. По-рошо. Тук имаме един кастинг за Народния театър. Ай го прочете това, бе. Вие какво искате, бе? Sometimes swing, sometimes blue, sometimes наравно. Наравно! X! Когато започнаха квалификацията 93-та година за световното първенство, си казахме, момчета, това е нашия последен шанс. И вече, може би, последен шанс на нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скоро, се види Дистра! И гол! Господе българин! България за 6-ти път е на световни футболни финали! Аз усетих само чух един шум тук. Аз ми се затворих очите, аз не видях топката къде. Аз топката пипнах, когато стадиона замъкна.
беше нашия матч на живот и смърт. Оттам нататък беше радостта толкова голяма, че нямаше човек на тази планета, който да бъде по-радостен от нас, че постигнахме това, което ние всички чакаме. За този мач дойде специално Ромарио от Барселона. Той да празнува с нас. И ми каза: Ел Булгаро, ти си на световно първенство. Нашия национален отбор отиде с мисълта 1994 година с една единствена цел. Да станем първи отбор в историята на България, спечелил един матч на световно първенство. Една победа. Замахме се жените, замахме се приятелките. Само някой. Ти имаме интервю дадено пред Васил Левски, стадион Васил Левски. Там още казвам, че ще играем и полуфинал. Когато загубихме първи мач с Нигерия, може би това беше за мен, сигурно и за моите колеги така е било, може би най-трудните 3-4 дни в нашата кариера като футболисти. Ние след матча с Нигерия 2 дена не си проговорихме една дума. Всеки беше затворен в себе си да направи един анализ защо. – 24 часа преди матча с Гърция ние си повярвахме, че ние гръцки отбор ще го биеме с разлика. И 1-0 за България, след това прекрасно изпълнение на Христо Стоичков. Имахме проблеми също в съблекалната. Ицо нещо не му беше харесал състава тогава. Една голяма съблекална. Всеки загрева по различен начин. Той прави туп, баум, баскетбол и някакъв кош. И тя дрънчи, този кош дрънчи. И се скарахме тогава с него, му се оправихме за първ път, за първи и последен път, когато сме се карали. Имало е спорове, и то сериозни, на висок глас, да. Може да си теглиме по една майна до момента, докато 11-те излезат на терена. Това е в полза на отбора. Това е атмосфера, мъжка атмосфера, която трябва да бъде една атмосфера в един футболен отбор. Да загубиш 3-0 първия матч и да излезеш след 4 дни да победиш 4-0, много малко отбори са го правили в света. Много малко отбори. По време на световното в Щатите аз бях почти през цялото време с него. И той действително беше контузен и си спомням, че постоянно му биеха инжекции, постоянно беше на масажи, нали, на терапия. Той каза: ако ще половината крак да ме го няма, аз трябва да изляза на матч. Тежко беше, но нито съм се оплакал, нито съм се скрил от някой матч, че трябва да не играя, че съм контузен. Напротив, всички матчове съм ги играл. Как съм ги играл, само Господ знае. Като дойде матча, веднага оздравява на секундата. И тича като побърка. Стоичков посрещна тази топка с глава към Костадинов и Наскос, и Раков и Стоичков тичат напред. Ето го Христо Стоичков какво ще направи. Направи най-идеалното, което може да се направи при тази великолепна контра. 61-а минута, дано да се окаже златна за българите в този матч. Нито възможност за контратака на нашите. И това е неговата позиция. Какво ще направи Христо? 1-0 за България! Минутата е тепа. Христо Стоичков в неговия фантастичен, великолепен стил направи безпомощен Хорхе Кампос. Ето така трябва да играят нашите. Тук има един елемент много важен в българския футбол. Чакай сега да им всяко става. Да. Балъков Киряков. Да. Чакай сега. Оба! Това пръстче е без вазелин. Вижда само. Той две го става. Гледай за какво става просто. Той е цял българът. Аз никога не съм видял такива кадри, къде... И аз. Какво е било? И аз. Битките бяха жестоки. Битките бяха жестоки, особено с... На маса бяха уникални битки. Ти поръчваше менюто на бата Нейчо. Няма такова. Шкембе чорба, нервозни кюфтета. Няма такова нещо в историята на футбол. Преди матч. Ето кебабчета. Да, кебабченца, едри.
400 грама кебабчето. Данчо се е наказан да танцува хоро. Някой танцува, той се опитва. Гонете ли? След победата на Мексико дойде мачът с Германия. Така играехме карти по басейна, хапвахме, пивахме и започна нашия учител от немското потико. Той е роден в Сливен, ама с акцента му е немски вече. Доктор на науките Йордан Лечков. Казва, момчета, ние ще победим Германия. Аз му викам, тия германци са много тежки. Утре ще трябва да събираме багажа, вече да се поприготвяме. Той ми вика, братле, ние тия ще ги биеме, те са пълни некадърници. Те са пълни дърводелци, вика, ще видиш, утре ще ги биеме. Ти беше най-големия нахалник от всичко. За мача с Германия си ти беше най-големия нахалник. Това се съждава малко по-семпличко и го знам. Би големите, за да станеш голям. Also 2-1 gegen Deutschland. Ja, 1:2. Ich mich nicht in Deutschland entgeblieben. Am 10. Кажи бе, 1:2 drin. 1:2 Чим брин до 3, айде. Natürlich. Господ да помага на България. Срещата започна. Първия сигнал на Жозе Торес прозвуча. Е, тук виж как гол е страна. Е, тук може би, ако бяхме повели тук 1-0, виж го защитим. Гледай го, бре. Къде е, бре? Бълък, вкарай, бе, мама. Тук, ако ги... Това е рано на гол. Тек да ги ядосате точно. Ние ще ме ги ядосаме, ама... Най-много да ги опънем 4-0 като гърците. На половинето с Германия, тия с двамата с Бълъка и Ицо, едва ги удържахме голи до кръста, като петли скачаха в съблекалната един срещу друг. Краси Бълъков с Христо Стоичков реплики. Аз отивам покрай тех вече и викам, добре, момчета, викам, ние играем с Германия, световен шампион. Вие сега искате 1-0, сега искаме ние да ги биеме с 2 или с 3. Нормални са. Не е нужно сега, когато трябва да почиваме, вие да водите някакъв диалог. Влизането в коридора, аз ги отделих в една съблекална, къде не ги пускнах при останалите. Когато излизаме за втората част, всички останали ми викат, старши вика, къде са другите двамата? Викам, те си правят сами разбора оттатък. Отворих им вратата и викам, заповядайте за второто полувреме. В момента, когато взех топката, вътре в мен минава мисълта, че щерка ми има рожден ден. Голямата щерка. И казвам, ще вкарам гол. Залагам топката, обърнах се, погледнах само стената и викам, ако мине на стената гол. 2 метра назад, гол. И като вкарах гол, още като бих топката, и аз вече бях тръгнал на другата страна, аз усещах вътре, миризмата усещах. Усещах, че ще стане. изключителен удар. И ето това беше всичко. Германия, световният шампион, е на колене. Поставен на колене там от състава на България. От тези великолепни, от тези невероятни български момчета. Може да представиш какво чудо било? Да видиш тези големи шампиони с наведени глави, как напуска стадион. 50-60 хиляди германци на стадион. Гледате, не знаят какво става въпрос. И как да знаете, ние сме българи.
По-щастлив ден от това нямам аз. Гледай, госта. Гледай. Това е целият... Пред целият път. Бабок, някога се повторили това. Това е първата ми златна обувка, която 90-та година спечелих с екипа на ЦСК, вкарвайки 38 гола в българското първенство. Когато бяхме на награждаването, си спомням, че ни дадаха ни по една топка в едни кръгове. Да опитаме дали може да ги вкараме като най-добри стрелци на Европа. Уго Санчес би, Лотър Матео спомня, че беше би, Линекер помня, че беше. И аз се обърнаха йо към Кроев и му казах, сега ще я вкарам. Това ми е втората златна обувка от световното първенство в 1994 година в Щатите. Виждате тук купа на европейски шампиони, тук от първата ми купа, която спечелих на Испания. Тук са ми, това ми е медал от световното първенство от 1994 година. Това е за мен остава така най-големия ми трофей, който най-много тежи. Това е златна топка 1994 година. Когато той взе топката и така отдъхна, имам чувството, че цяла планина му се стовари, нали, от гърба, защото това му е било мечта от малък, сигурно не знам. Но това е най-щастливия момент, в който аз съм го видяла. To win this Golden Ball in Paris, it was not only for him. I think he's always been proud of Bulgaria. He always was connected in all kind of ways within representing them or doing something, and still he does. Запомних едно батеване, като така аз нося името на дядо ми, лека му пръсна, на дядо ми. Запомних на времето 2-3 неща, които в живота ми като футболист останаха вътре в мен. Никога не казвай аз. Защото да кажеш аз е много тежко. Това аз казва, че игнорираш другите около теб. Във всички мои интервюта, във всички мои мачове, където съм играл, голови, където съм вкарал, винаги ме питат ти. Викам да аз отварям първо една скоба. Без моите треньори, без моите колеги,
аз нямаше да съм това, което съм. Аз имах един случай много тежък така в моя живот. 93-та година Любослав Пенев получи на лека болест, но не можеше да играе. Нашия отбор 94-та година излизаше с едно мото, което казвахме ние: ще играем и за Любо Пенев. Когато завърши това панесо с цялата флория, нали, с работи, когато получих трофея златна обувка, аз отидах и направих едно копие. И му дадах едно копие на Любо Пенев и той ми гледа и ми вика: Ицо, викам, Любо, това е за тебе. Това е моят подарък. За това, че ти накласира нас. Ти даде последната топка, златната топка на Немо Костадинов да вкара този златен гол. И затова викам, тази обувка викаме за тебе. Това е приятелството. В най-трудния момент ти да бъдеш с него. Да усетиш истинската болка, ти да я преживееш. А не да... той е така, той е онака. Не. Там е истинската болка. Както беше с Любо Пенев, както беше с Диего, нали, както беше с Роналд Куман, когато скъса Ахилес в Барселона. Когато Йохан Кроев му направиха операция на сърцето. Това е истинската болка, ти да усетиш там да си. И приятелство не се купува. Te da todo, te da la casa, te da las llaves. Y dice, ¿qué quieres? Toma mi coche, toma mi casa, te lo da todo. Pero luego hay que dárselo también a él, hay que ser fiel, no le puedes fallar, ¿no? No le puedes fallar. Porque si le fallas es para siempre, ¿no? Por ese carácter que tiene, ¿no? Por eso digo, tiene un corazón enorme, pero que exige fidelidad, ¿no? Y exige compromiso también, ¿no? Personal. Y con los que lo hemos tenido con él, pues ahí seguimos, ¿no? Bueno, empezó aquí en Barcelona, en el año 92. Nosotros estábamos preparando un programa, una maratón, una gala para la lucha contra la leucemia a través de mi fundación. Y entonces le pedimos al Barcelona que alguno de los jugadores pues, nos apoyaran esta iniciativa. Y evidentemente todos fueron muy amables, pero el que con más determinación y que con más gusto nos apoyó fue Hristo Stoichkov. Hristo es un hombre generoso, es un hombre con una personalidad explosiva, pero en todos los sentidos y en este sentido, repito, en lo que se refiere a temas sociales, es un hombre muy, muy sensible. За мен това, че да дадеш 1 лев или 50 лева или 1 евро или 100 евро или 1 милион евро няма значение. Аз го правя от сърце. И това е... Винаги съм го правил така, няма да спра да го правя, но никога не съм служил медал и да кажа, аз съм направил това, аз направих това. Не. Нали е жив и здрав този човек, който сме му помогнали? За мен това е друга работа няма. Друго няма. Матчът беше сериозен. Аз им казах на моите момчета: днеска е последен мой сериозен матч в моята кариера. И те така ме загледаха и казаха: Ицо, днеска бенефис, нали? И така. Няма бенефис. Последният матч трябва да излизаме да бием. Независимо с кой играем. Да се запомни, че на този матч, на него ден, нали, съм свършил моята кариера като футболист. Ето един голям български футболист е тук пред нас и като чудо да го видиш. Тук преди 5-6 години, като бях тренирал на национален отбор, викам, беше, направи една школа в България. В Барселона имам 3. Бях се заклел да не правя нищо в България. Но като видях, че имам някакъв шанс да
да направя нещо за децата. 120 яйца имам. Един нямам с двойка. Някой, който е така малко мръдня, за ухото и една седмица от сутрин до вечер учи. Викат, много ги държиш изкъсо. Не бе, мен не са ме държали изкъсо. Ма станах нещо. Благодарение на много труд. Ако това момче не стане утре футболист, какво ще стане? Разбойник, там на улицата го търсите. Затова тук първо ще учите, после ще играете. Готови са те. Ей, една секунда стои отвън. Готови си. Нямаше ли? La quedamos. Sobre todo, lo que yo conozco en el Barça, con el número 8, no sé, era caracterizado por su mala leche y por sus ganas de meter gol, que a veces repasaba sus vídeos y tal. Venga. Събувай ми так. Христо Стоичков е отбелязал гол на Германия през 1994 на световното първенство. Баща ми каза, че всеки мач е вкарал 4 гола. Искам да стана като него. Ме quiero parecer a Stoico. Аз искам да играя в Барселона, както и Христо Стоичков е играл. Yo en el Barça. Барселона. En Fútbol Club Barcelona. En el Barça. В отбора на Барселона, като му идол Христо Стоичков. Следването ми 90-та година в Барселона, още в първите ми интервюта казах, че за мен Мадрид не съществува, че Каталуния е над всичко. Че аз никога няма да играя в Реал Мадрид. Може да е много голям отбор в историята, не знам, че за мен Реал Мадрид е втори отбор в Испания след Барселона. И винаги ще бъде там, докато съм жив. Risto, hablo de Risto. Un crack, el mejor jugador del Barça. Un par de cojones. ¡Viva Risto! Un jugador muy recordado para los barcelonistas, porque era un gran tipo. Además sentía los colores del Barça y aún lo siente. Aún... Sí. Sí. Es muy barcelonista. Además ha demostrado que quiere más al Barcelona que muchos catalanes. Nos acordamos mucho de cuando lo expulsaron por el pisotón que le decía que le pegó al árbitro. Le tenía que haber dado 2 pisotones, no uno. Tenía razón de pisarlo, ¿no? Sí, claro que tiene. I root for Barça because of Stoichkov. Stoichkov es el mejor, hombre. Es el rey. Y yo me encuentro gente que a veces me saluda por la calle y me da las gracias por haber traído a Stoichkov. Hombre, tú trajiste a Stoichkov, yo era un enamorado de Stoichkov, yo no sé qué, tal. Quiero decir que es este sentimiento cuando yo, afortunadamente, he traído también a Rivaldo o a Maradona o a otros grandes, Romario, grandes jugadores, pero la gente se acuerda de Stoichkov. Обеща още повече към мен дойде 1992 година, когато казах, че Каталуния трябва да е друга държава. Изкарах едно знаме с една синя звезда в средата. Това знаме показа уважението, показа обеща към тези хора, които са от Каталуния. Може би това са неща, които хората никога не са ги виждали тогава. Идва едно момче и прави тези неща. Без да съм каталунец, без да съм испанец, идвам от чужбина. Stoichkov es un hombre muy apreciado y muy querido en Cataluña, ¿no? Tiene mucha simpatía. ¿Por qué? Bueno, en primer lugar, ha jugado en el principal equipo de Cataluña, pero sobre todo además porque ha sido un hombre que, aparte de haber sido muy buen jugador, pues es un hombre que se ha entregado mucho, que ha luchado mucho, que nunca se ha rendido, que ha dado moral al equipo. Y bueno, y Cataluña, este afecto que han tenido, se lo ha devuelto y Cataluña le tiene afecto, ¿no? A ver,
Esta copa estaba en manos de Juan Carlos. Hoy está en manos en nuestro rey de Cataluña, Jordi Pujol. And I think he showed to all the people in the east of Europe that you can be yourself. You can adapt a lot of things. You can speak the language, or you can at least learn it. To get you a place in the world and be respected. Which is a good thing that he is a fantastic ambassador for Bulgaria. In all kinds of senses, because he talks with everybody, he does everything. Вярвам, че съм обиколил много в този свят, благодарение на футбола. Видял съм много неща, видял съм много нации, видял съм много наши българи извън нашата държава. Високи сини планини, реки и златни равнини, небето като от Коприна, това е моята родина. Имал съм случай, когато са идвали по-възрастни хора от мен и казват, ние сме от 20 или 30 години сме напуснали нашата държава. И никога не сме те виждали на живо. Може ли да пипне, може ли да докосне, може ли една снимка? Много пъти ми е ставало така неудобно. Като събира с тях, вика, благодарение на тебе знаят България. Аз съм един къс от тая държава. Аз имам и много мистенци там в нашата общност. Колко са години? 7. 7? Аз почнах на твоите години да игра. Тук има една награда, Гарден Шоп, чакай да видим. В Рио стадион. В Рио стадион. Там, в България. Никога не съм разбирал защо Христо не е оценен в собствената държава, така както го оценяват хората навън. Не го разбирам, но, нали, както казваме, никой не е пророк на собствена земя. Той, понеже е много чувствителен, много го боли, но никога не го показва. Точно обратното. Той се показва, че все едно не го интересува, но знам, че вътрешно много го боли. Нали тръгваме? Оставаме като победител. Ти сега утре си вземеш самолета и ще отидеш в другия святница. А ние си останем тук. В другия наш възможен живот имаше такъв.